На 3 юли Сдружение Хаячи с обществено полезна дейност проведе конференция на тема «Какво сме постигнали през годините», посветена на 20-годишнината на Сдружението. На нея бяха показани част от проектите на Сдружението, които са изпълнени през изминалите 20 години. Добре дошли на конференцията «Какво постигнахме през годините», която се провежда във връзка с 20-годишната на Сдружение Хаячи. Благодарим на всички присъстващи. Гости на нашето тържество днес са господин Аян Мехмедов, заместник-кмет на община Нови пазар, Христина Димитрова, директор на дирекция хуманитарна политика, Румян Сечков, изпълнителен директор на фондация СЕГА, Ралица Сечкова, методист, консултант към фондация СЕГА, Емануил Георгиев, образователен експерт към фондация СЕГА, Лили и Камен Макавееви от Асоциация Интегро, Разград, гости от екипа на катедра социални дейности при Шуменския университет епископ Константин Преславски, град Шумен, колеги от община Каспичан, доктор Маринова и доктор Маринов от МБАЛ Шумен, директор на Общински детски комплекс град Нови пазар, здравни медиатори от община Нови пазар и партньорски общини, директор на Бюро по труда град Нови пазар с екипа си, директори на социално подпомагане Девня, Каолиново и Нови пазар, гости от екипа на Центъра за настаняване от семейен тип за пълнолетни лица с умствена изостаналост село Памукчи, директори на образователни институции в община Нови пазар и много наши съмишленици и приятели. Комплекса за социални услуги в град Шумен също пропуснахме да... Така, давам думата на Мюзя Али, председател на Сдружение Хаячи. Приятели, защото всички вас, които сте тук, работим заедно и то от години. През всичките тия 20 години, честно казано, аз не разбрах как ги направихме тия години, но разбираме, че това сме го постигнали заедно. Аз искам да използвам от тук да кажа, няма да говоря много, да се изкажа само благодарностите. Благодаря ви на всички, по-отделно и заедно. Благодаря, защото ако не бяхме заедно, ние нямаше да направим 20 години. Заедно и то в обществено полезна дейност е нашата дейност и сме работили само в услуга на хората и децата. Няма да броя случаите, защото от капацитета 40 нашата работа е приключвано с 90-95, без да смятаме проектите, които работим, без допълнителното, което работим. Важното е, че това на подкрепа ни дава сили и работим заедно. Искам да изкажа благодарности на екипа, защото ако не е екипа, няма как да постигнем до тук и екипа повечето. 80% са от 20 години. Ние нямаме смяна на екип. Работим заедно от 20 години и смятам още 20 години поне да работим. Пожелаваме си здраве, успехи и все така да сме и усмихнати, защото това пък ни дава кураж и навдъхновява да работим.
Искам да изкажа благодарностите на още една колежка, която дълги години беше рамо до рамо с нас, Емилия Илиева, която я загубихме, когато бяхме на терен. В най-страшните години на епидемията ние всички бяхме на терен и загубихме доста от нашите колеги. Но аз ми се щеше да спомена и тях, защото много са дали от себе си. Благодаря. Уважаема госпожа Мизея, уважаеми гости на днешното събитие, колеги, за мен е чест да ви приветствам на това събитие. Аз също няма да съм многословен. 20 години. Колко много е това? Да. Аз самия съм на 31 и си давам сметка колко много е 20. Пожелавам ви, както вие казахте 20, аз ще добавя още поне 60 години. Да работим така сплотени, заедно като колектив, да се подкрепяме във всяко едно начинание в тази благородна кауза, именно да водим напред децата, хората и никога да не се отказваме от това, което правим. Така че успех в бъдеще и честита годишнина, честит празник, както ни се казва. Благодаря ви от сърце. Преди как сме дошли. През 2003 година е учредено сдружение от 7 жени, които се обединяват около каузата за подкрепа на семейства с деца, борбата с бедността, правата на жените. На 4 март 2004 година официално е регистрирано женско-ромско сдружение Хаячи. Много от вас може би се питат какво означава Хаячи. Хаячи идва от думата хаят, което означава живот. Ние обаче го нарекахме Хаячи, защото означава слънчев живот. През 2019 година, вземайки предвид дейностите, които се извършват в сдружението и изразявайки волята на членовете на Общото събрание, се променя името на сдружението на Сдружение Хаячи с обществено полезна дейност. Виновниците, инициаторите да се регистрира сдружението, да работи за благото на неоправданите, да кандидатства с проекти, да развива обществена полезна дейност на Мизоян Али и Мария Николова. Пред всичките тези 20 години, въпреки трудностите, неволите, предизвикателствата, които не бяха малко, не се отказват, продължават и напред. Успяха да изградят голям, сплотен екип. Екип, който се включи в него, не иска да си тръгне. Който се превърна в семейство. Екип, без който нищо от това, което ще представим днес, не би било възможно. Нека да представим на вашето внимание едно кратко филмче, микс от дейностите на сдружението.
Сега предстои една кратка презентация и госпожа Нуртен Джевдетова ще представи историята на Сдружението и основните му дейности. Заповядайте. Нашия екип сега накратко ще ви представи нашата презентация какво постигнахме през годините. През 2003 година в град Шумен се състоя среща, организирана от Български фонд на жените, на която бяха поканени нашите инициатори и шефове на Сдружението Мюзиям Али и Мария Николова. Това, което се случи на тази среща, беше, че тогавашното ръководство на Българския фонд на жените се бе ангажирало с темите за правата на жените, на малцинствата и други проблеми в общностите. По такъв начин са провели тази съдбоносна среща за хаячи, защото след нея двете горе упоменати дами решиха да инициират регистриране на сдружение. След дълго лутане, търсене на средства за регистрацията, учредители и подходящо име на сдружението се спряха именно на женско-ромско сдружение Хаячи. Хаят – живот, Хаячи – слънчев живот. Намерихме 7 жени, с които учредихме сдружението. 3 броя към момента са в чужбина, а другите са Мюзиям Али, Мария Николова, Христина Михайлова от Бюро по труда Нови пазар, Мария Николова от отдел за закрила на детето Нови пазар. Сдружение Хаячи поддържа добро сътрудничество и реализира успешни инициативи с институции, граждански общества и доставчици на социални услуги. Сдружението има следния предмет на дейност. Организира и провежда семинари, конференции и други мероприятия по проблемите, свързани с целите на сдружението. Създава и поддържа контакти с български организации с цел партньорство и обмяна на опит. Сътрудничи с местни и международни организации, имащи сходни цели и задачи. Събира и преработва информация, свързана с възможни програми и проекти, в които членовете на организацията биха могли да участват с цел подобряване на конкурентоспособността на младите хора на пазара, чрез придобиване на практически опит, управление на програми за финансиране на младите хора, организиране и провеждане на различни кампании, свързани с здравословния начин на живот и организиране на спортни състезания и събития. Много млади хора от ромска и неромска общност преминаха през школата на Хаячи. Завършиха висше образование, сега работят в различни институции, фирми, част от тях се реализират и в чужбина. Те са нашата гордост, резултат от нашите усилия за добро образование и добро бъдеще. Паралелно с работа в институциите, наблегнахме и на общностната теренна работа, като ангажирахме част от назначените младежи по програмите да обикалят квартала, населените места и да събират информация за семействата с деца. Информацията структурирахме и получихме първото по рода си картографиране. На семействата с деца започнахме да помагаме с консултации, придружавания до различни институции, събиране на дарения на дрехи, играчки, обувки втора ръка, които раздавахме. Получихме дарения от Български червен кръст и ги раздавахме по домовете. Придружавахме бременни, здравно неосигурени жени при доктор Казаков, който на доброволни начала ги преглеждаше и ни подкрепяше във всички начинания. Бог да го прости, почина човек с голямо сърце за нас и това е огромна загуба. През 2008 година се отвори процедура на Социално-инвестиционния фонд към МТСП за кандидатстване на различни инициативи за сдружения в обществена полза. Тогава, след допитване до общността в квартал Дружба, се взе решение да се кандидатства за построяване на клуб за социални дейности. Идеята беше да има в квартала място, където жителите, децата да могат да идват и да се обръщат с различни въпроси. Проектът бе одобрен и отпуснатите средства в размер на 189 863 лева се вложиха в построяването му. Община Нови пазар предостави място за построяване на центъра. През 2010-2011 година УНИЦЕФ за България започна проучване за разкриване на иновативна услуга за деца. В цялата Шуменска област се направи проучване чрез срещи, фокус групи, посещение на населените места и срещи с жителите им. Сдружението се включихме в проучванията, предоставихме информацията, която имахме събрана до тогава. След дълго лутане и търсене на подходящо място за новата услуга на УНИЦЕФ за България, се спря на сградата на клуба за социални дейности. Но за да се разкрие услугата, условието беше тя да бъде общинска собственост.
И по тази причина Сдружението подари сградата на община Нови пазар с право на ползване на част от сградата след приключване на проекта на УНИЦЕФ. Същите инвестираха в дострояването, обзавеждането и оборудването на сградата. На 1 октомври 2011 година УНИЦЕФ за България стартира проекта Семейство за всяко дете и разкри в област Шумен 2 семейно-консултативни центъра в град Шумен и в град Нови пазар. Проекта на УНИЦЕФ за България бе за закриване на ДМСДГ Шумен, реинтегриране на деца в родни семейства, извеждане на деца в приемни семейства и работа по превенция на изоставяне на деца на ниво родилен дом. Семейно-консултативен център Нови пазар се насочи за работа в 4 общини – Нови пазар, Каспичан, Никола Козлево и Каолиново. През 2014 година разкрихме филиал на семейно-консултативен център в град Каолиново, който и досега работи. В него се посещава една част от библиотека на играчките, предоставена от Фондация за деца в риск по света. Община Каолиново предостави сграден фонд, пое режийните разходи на филиала, до ден днешен реализираме дейности в него. Здравни медиатори и техническия сътрудник към Сдружението снабдяваме с офис техника и друго оборудване. През 2021 година се разкри и филиал в град Девня с изнесено място логопед. Община Девня предостави сграден фонд, част от оборудването за залата за психомоторни занимания, пое режийните разходи и 6 месеца предостави средства за работни заплати на специалисти, половина, които работиха на територията на общината. Искрено благодарим на ръководствата и на двете общини за доверието, подкрепата през всички тези години. Нашите проекти. Проект Глобално образование на местно ниво, местни инициативи продължи напред, сбъдни мечтите си. Дейностите са по цел 5. Равноправие и овластяване на жените и момичетата, премахване на всички вредни практики, като ранни и принудителни бракове, превенция на ранните или детски бракове и ранното отпадане от училище на момичета от ромската общност. Това е дългосрочна цел, която във времето се реализира с много усилия от страна на хората, институциите, училищата, НПО и други. Проект и ромските жени и момичета могат. Целта на проекта – провокиране на жените и младите момичета да разберат, че живота и бъдещето зависи от тях и е в техни ръце. Промяна на нагласите на трети групи жени и момичета, които живеят в различен социален стандарт, но имат нужда от подкрепа, за да тръгнат напред и взаимно да си помогнат. Проект Глобално образование на местно ниво. Местни инициативи, нов живот на стари неща. Цел 12. Осигуряване на устойчиви модели на потребление и производство. Мотивирахме младежите да участват в инициативата на тази тема. Отговорно потребление и намаляване на разхищението на храна. Даване на живот на вещи от втора употреба и правене на различни неща от отпадъчни материали. Проект Невидимите, които виждаме. Редица изследвания и анализи показват, че голям брой от хората в България остават невидими. Това е така, защото те не притежават документ за самоличност и нямат адресна регистрация. Според българското законодателство, без да са налице тези две неща, нито един гражданин не може да ползва каквито и да било услуги. Голяма част от тези несъществуващи хора са бременни и млади майки на деца от 0 до 3 години и представители на уязвими групи. По данни на МВР от март тази година към момента 123 749 български граждани нямат валидна лична карта, а 121 073 български граждани никога не са вадили лична карта, въпреки че са задължени според възрастта си. Инициативата е успешна и има промяна в законодателството относно личните документи. Проект Моя дом, моята крепост. Голям процент от гражданите от ромски произход не могат да изпълняват новите изисквания на Закона за гражданска регистрация, а именно да представят службите на ЕСГРАУН актове за собственост или наемни договори за имоти, които обитават. Виждайки този проблем, Сдружение Хаячи разработи тази застъпническа инициатива, която нарече Моя дом, моята крепост, за да даде гласност за проблема и да мотивира общинското ръководство да вземе мерки. Национална мрежа за децата е наш дългогодишен партньор на Сдружението. Тя се включва с помощ при всеки възникнал случай на нужда. Така, например, наскоро получихме дарение количка за нуждаеща се майка. Получаваме хигиенни материали и препарати
Едва ли може да си представите каква радост е това за хора, които не могат и сапун да си купят и перат в реката само с вода. Винаги сме се затруднявали и сме се обръщали към националната мрежа за децата. Освен това, мрежата ни представя на национално ниво. В град Нови пазар се проведе регионален застъпнически форум по проект "Цветно утро за нашите деца", финансиран от Фондация Тръст за социална алтернатива, Отворено общество и Портикус. Събитието се организира по Сдружение Хаячи град Нови пазар. Проектът цели подобрение на детското и майчиното здраве чрез провеждане на застъпническа кампания за универсален достъп до лекарства на децата от 0 до 3 годишна възраст. По програма "Глътка свеж въздух", финансирана от Българския фонд на жените, в Сдружение Хаячи направихме нашата зелена занималня. Мотивирахме мъжете, които са строители, да проектират и построят занималнята, а жените заедно с доброволци да боядисат всички направени маси, пейки в навеса. С младежите и децата посадихме цветя и украсихме пространството. Създадохме кът, който ще се посещава от жени и деца с разнообразни цели, но това ще е тяхното място. Около центъра няма предприятия, които да замърсяват въздуха. Няма и засилен трафик на коли. Мястото е спокойно, тихо, екологично чисто, затова бе подходящо именно тук да се създаде зелена занималня. Проведохме регионална конференция в град Нови пазар, която целеше да се споделят добри практики и политики, касаещи ролята на жената в обществото. В конференция се взеха участие представителки на различни институции в общините Нови пазар, Каолиново, Девня, Каспичан, Никола Козлево и Шумен. Дискутираха се теми за толерантността в семейството и работното място в обществото. Госпожа Мария Христова, която е член на Сдружение Хаячи, представи презентация за равнопоставеност, женско движение, великите жени от нашето съвремие, преуспели жени от ромски произход. Всяка година отбелязваме 8 април, Международен ден на ромите по цял свят, които отдават почет към жертвите роми през Втората световна война. Организираме турнири по футбол, каним деца, участници в различни групи на тържеството, поощряваме участниците. Проект "Бъдеще за децата в община Нови пазар". Сдружение Хаячи е партньор по проекта и извършва следните дейности: повишаване на здравната култура по отношение превенция на болести при децата, повишаване информираността относно имунизационния календар, повишаване на информираността относно информираност за здравно обслужване на гражданите и достъпа до здравни грижи, осигуряване на здравна профилактика и превенция, осигуряване на програма за превенция на ранни бракове и раждания, семейно планиране, подготовка за включване в образователната система, осигуряване на услуги за ранно детско развитие, формиране на родителски умения, семейно консултиране и подкрепа, включващи в това отношение на здравните аспекти, ранна интервенция за деца с увреждания и затруднения в развитието. Програма "Мисия възможна" на Българския фонд на жените. Сдружение Хаячи спечели проект в рамките на програма "Мисия възможна" на Българския фонд на жените с финансовата подкрепа и Европейския съюз. Основната тема, по която нашата организация ще съсредоточи работата си за периода на финансиране в дългосрочен план, е борба с бедността и социалното изключване. Днешната конференция е резултат от това. В рамките на проекта ще се предвидени дейности: организиране и провеждане на конференции, работилници с момичета за продължаващо образование, работа с тинейджъри, организиране на информационни кампании и много други. Втората по важност тема, върху която организацията ни ще се съсредоточи в работата, е права на жените, провеждане на срещи с млади жени и момичета относно трудова реализация, продължаващо образование, постигане на независимост и самоувереност, активно включване и участие в обществения живот. Целта на срещи е овластяване на жените, мотивиране и стимулиране на положителните качества, права на жените. Третата по важност тема е образование и изграждане на капацитет. Вчера проведохме съвместно с Фондация Сега кръгла маса относно образователната система в община Нови пазар. Работим в сътрудничество с Шуменския университет, като имаме студенти на практика при нас. Работим директно в училищата от региона за насилие, продължаващо образование и други теми. Проект "Здравеопазване за всички". Той е изпълняван по програма "Местно развитие, намаляване на бедността и подобрено включване на уязвими групи", финансирано от финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство 2014-2021 година, с
бенефициент Министерство на здравеопазването и партньор Сдружение Национална мрежа на здравните медиатори. Целта на проекта е да се подобри комуникацията, ресурсите и координацията на местно ниво в изпълнение на политики за здравето на маргинализирани общности чрез оптимизиране на системата за здравна медиация. Здравните медиатори и местните здравни власти, общинските администрации, Министерството на здравеопазването и регионалните здравни инспекции, гинеколозите, общопрактикуващи лекари, обслужващи маргинализираните групи. Разпознаваеми сме в региона и страната. Членуваме в различни обществени и неправителствени групи и организации. Ние сме член на Националния съвет по етнически и интеграционни въпроси към Министерски съвет, член на Национална мрежа на децата, член на Обединение Равни БГ, член на НАСО, член на Алианса за ранно детско развитие, член на Комисия по интеграция на малцинствените групи на областно ниво за област Шумен, член на обединение от 11 организации с грижа от 0 до 3 към ТСА, член на Общото събрание на МИГ Нови пазар Каспичан. Имаме партньорски отношения с Шуменския университет, епископ Константин Преславски като база за практически занятия на студентите. Участваме в избор за омбудсман на Шумен. Работим на местно ниво с общините Нови пазар, Каспичан, Никола Козлево, Каолиново, Венец, Ветрино, Провадия, Дългопол, Девня, Белослав. Участваме в различни комисии в общините Нови пазар, Каолиново, Девня, Каспичан, Шумен. Това е малка част от дейностите за 20-годишната ни история и споделен опит. Благодарим ви за вниманието.